ти мют на микрофона, че... Мют, това е, да. Just in time. Local forces barely fought off the Separatist first wave. Now the Sepis are landing armored MTTs loaded with battle droids. Best bet, we stop the advancing MTT before it reaches the Royal Palace. Got an arsenal of ion disruptors that should do the job. If we fail, well then it gets up. Си ми виж колко е мизерна играта. Точки ли купувате, бе? Нещо се говори за тази игра, че може да е и pay to win. Не, винаги ще пей тън. Играта мога го отключи само на игра. То Star Wars май само на филм е хубав. Е. Не, проблема е, че Star Wars е на Electronic Arts. Това е проблема, да виждам. Jedi Academy-то? Той говори за сега. Да. Да, бати, знаем ги те игри, не ми говори. Тази. Фокси, огледни го от тази страна. Де си чуй видео през след 2014-2015 година да излизат все хубави игри. За един месец да излезат 10 игри и всички да са хубави. Една-две да, на повечето бузи. Разва. Мина времето, когато имаше по 300 игри и 300 и всички да бяха хубави. Ами ко не искам. А те фок... А ви в по-късен етап няма ли да тръгнете нататъка? Къде ти каза да се ретърнеш към арената? Арената ли е? Ма виж, тек се спава на рандом, бе, човек. What the fuck, бе? Смисъл рандом. Бати, това е същото помил от първата игра. Може да се... Това скоро... Кой му прави демидж, бе? Но то танк е който. Йон. Спонтанно се спава.
разбирам. Абе, можеш ли, ако си в кораб, ако летиш с кораб, можеш ли да следиш от него да скочиш, примерно? Да, бе, да. Това ли е Battlefront? Това да не ти игра. Това е много тъпо, бе, човек. Старите Battlefront-ки са, значи, най-добрите. Да си карам кораба и да не мога да скоча от него. Абе, ай си къде. Да искам да скоча от кораба и да се пробвам. Чисто те питам, това е ужасно. Не знам, не помня, баци, ама играта е нова. Виж колко зле бяха направени това. Оня като се разби, бяха във въздуха. Аз няма да гледам стрим, за да мога да ви дадя особа сам каква да знае. Искам сам да разбера каква да знае. Епа за сега на електроника е камерата, как се прави, играе Battlefield. Ама ние от първо лице, от трето лице. А, задържаш. Само Battlefield единицата ма кефилд. Игрите в момента на електрон. Ти ще се зачне. Тоест, а? Тя е за нещо ма дрази в нея. Кое бе? Е, кое те дрази? Не знам, нещо просто и липсва. На коя? Има, да. Си бе, ако мислиш да чувам... Battlefield 1. Къде си ти? И тя също помира. Има някой, да. Гледай стрима, наслаждавай се на играта. Тук няма ли аптечка в тази игра, Бенцо? Такива неща не съществуват за EA, Бенцо. Няма ли такова нещо? Не. Да се наслаждаваш. Те не са чували за такова нещо. Ма виж как някой като те уби, после гушиш през стените, бе. What the fuck, бе? Защо няма медицински клас? Супер простотия. От това се регенерира, ще е кръв от нас. Аз ще има ити ми във въздуха, които да ги взимаш да си пилваш кръвта, човек. Или има... Са прав, Венцо. Някаква аптечка и като изхъбиш да нямаш повече. Не, просто да има по мапа. Такива хелп пакове, които са във въздуха и отдолу. Това ще е тъпо, бе. Ще е тъпо, бе. Това малко тъпо е така, някъде да си леташ като... И тук виж, че има някакъв хелп пак. Ама не във въздуха, бе, патенце. Но не знаеш как има на по-старите игри една платформа на земята и тя е като едно поле, което ще във въздуха итем. Да. На един метър на земята. Да ти кажа, не съм много фен на това нещо. Не съм много фен на това нещо. Да служат тя дори да те хилват. Де са тя статични да хилват на тази метайка. Те май ще... Къде?
А иначе колко струва, в платиро колко струва и не ето? Истос Гошо! Истос Гошо много непослушен, бе. Той прави цялата игра. Лад, мината ти стила въздуха, бе. Останали ли от тях? Тома, колко изстрел убиваш един друид? Трябва да посетя това с хелт... Деца регенерата. Да. На това не съм и фен на деца. Деца регенерата. И все пак играта е направена за ретарите. По-интересно ще ще е ако... Примерно... Някъде те оцелят. И ако е фатален изстрел, то ланшот нече. Е, освен главата, смисъл от WTF. Е, с снайпера, ако та гръмни, например, някъде друга, не да знам. Е, да знам. Или пък ако та гръмни снеж да ти откъсне ръката или крака. Как така, бе? Бензус, колко е пес си върли? Не знам. Но добре ли е? Добре е. Той имаше ли третинка? Имаме по-зел. И най-ска. Значи няма по-зелен край. Nicely done, boys. Nicely done. Separatists are pulling back and out. Fleets arriving in system. I'd call this a victory. Was it? But. If I were not here, what could protect me? Ма никога няма да ги направят както трябва, че... Но ясно. Аз това го казах още отдавна. Кога са ги пуснали? Кога успяха да ги пуснат? Е, баси якото. Да не са го направили с Steam Box. Ето е го с Steam Box, това ще може да се крагне. Смисъл. Star Wars е жив отново. 107 лева струва Star Wars Battlefront. Двойката. Не бе, толкова ли е трудно? Защо трябва да правят... Игра, в кавички нова. Защото аз не виждам нищо ново спрямо първата Battlefront, която пуснаха. Ей, е. Start the
destroyer, not for repairs in the shipyard. Vulnerable, far from defenses. Hey, fighter in there. Ну так-то. Так, экраны нового яко. Ты как вообще боишь, файтер ли? Ну да. Значи ако космическите битки бяха като в другия, втория Battlefront, по-интересни от другите модове са. Те с големите, може да ги повредиш? Това себе си не мога да опазя. Искаш да направиш тия вече са някъде друга. Я се разбих. А бе, Венцо, до колко ще видиш това вече? Е, не знам. Ще до към 12:30 да те разтъкаме. Ще играем Мистериум там. Ако стане някога. Еми, ако стане, стане. Не чуткам FPS, как върви? Не знам за FPS, ама е добре. Може да опад. А че на тебе сколко ти върви? А, не, значи не бъде. Да, аз нямам всичко е с... Аз трябва да апдейт на ривото. Да, да, всичко. Тук да ми е смешната игра, човек. По-добре, да. А кога ще се засилил само 4? Ох си! Колко пъти съм казал, че другата година зимата, човек? Това съм повтарал на тихата пъти. Не, не забравям.
Да не мисля, че само за това мисля и помня. Супер. То и аз там казвам много, много работи, където в момента това ще кажете и ти не помниш, ама айде. Не мога помня всичко. Ти му харесва ли ти? No. И на мене. Like там графиката става. Евентуално. И ефект. Ефект, честно казвам, но... Добре. Мак, много добре това е. Интерсептора. Всичко е мизерия, освен ефектите и графиката. Оживява. Значи влезе във филма. Търся за цели. Баба. Ей, то вътре в кораба ли е? Няма ли има някаква синглплеер кампания? Че има. Тя доста... Кайл Рен, можеш ли да се пусиш като Кайл Рен? За кой си този педера? Не е ли то... Синчето на Дарт Вейдър. Давай, кай да следиш в корабата. Супер ми е удобно. Не знам, не съм сигурен, ама знам, че бях руд. Не знам дали му е дете или му е внук. Внук. Кайл Рен. Дали внук е бил на Дарт Вейдър. Внук. What the fuck? Брата на Ачо, как го викат? Много е. Много добри звукови ефекти. А то хора пса реално как е бин и горе. Тях там.
No. И фарчиш после. Те ще се блъснеш с колегата. Ренцо, как е? Мачкаш ли? Another down, making headway. Our numbers are starting to get thin. Wrap this up or we'll have to disengage. А, сбитые? We've lost too many. We'll retreat to fight another day. Ой, добре ли е играта? Не знам колко кадъра, ама няма лак. Китри ли са? Не ми дайте последния мод. Дай другия да го видим. Някакви засади или да ги удържат. А, как... Абе, спауновете не ми харесват как се направим в тази игра. Добре. Ако се спаунваха примерно на някакъв обжектив, поне щеш да е по-интересно и така. То не ми дава... Старт не ми дава, що те. Трябва да изчакам. А то колко мода щяха да бъдат пуснат игра. И... Усен да се има. Не знам. Мама пусна на друго място. Искам колко мога, колко ще бъдат модовете. Поне да се давай, пускай. Мод. Един мод поне да се строя, че от всичките. Ня. Да, в космоса е по-добре. Все пак Star Wars е това. Не CS. The first order got wind of an artifact here in Takodana, and they're sure to do everything they can to get it. Protect the package and do not let it reach the extraction point. Е, това никога не остане. Не е лоша, е. Тая карта не е лоша.
25, след 25 минутки ще стане на мене. Те беше във филма. Тук на Боба пред на Лорените. Къде си? Какво? И то с радар, как виждаш на радар? Кой ги разкрепши? Да. Някой от вас избрали до сега да играе с някои там тия герои. Вокси се едно говори от туалетни. Доха скандал. И защото има зелено за това. Ай, това дето като спотнат и ти излиза хелт бар или там, който ти излиза. Това е крепост от филма ли беше? Мой да кемп. А ти го цели три пъти поне след като... как така е, чек. Аз си като енемите не те интересува за общо графиката, там само трепиш. Когато си като енемите не те интересува графиката и стреляш. Ти там се кепиш на водичката, пък ти да стреляш. Jammer online. Jet Trooper. Mm-hmm.
А, какъв е той летящия, бе? Опа. Как с този пистолет тълби на 300? Он трябваше да задържиш, когато стреляш с това. Е, да бе, да. Доволно върви, значи. Перформанс е... Много добре. Благодарение на добрия ми енджин.